Не се съмняваме в това. От господарите на седмицата минаваме към господарите на кухнята. Познайте с кого започваме. Да не Ути. Да. Гледаме бързо, лесно, вкусно. Поберете едно. Ути Бъчваров ще демонстрира поредната си виртуозна рецепта. Не слагайте много масло, но без него не става. Освен това, 127 грама. Знаете, че съм пунктуалист в пропорциите. Хладко мляко. Чуде се само как да измеря точно 127 грама. Лесно е, Зоек. Наливаш 200 грама мляко във водна чаша. Така. И отпиваш 73 грама. Вярно. Верно, сещай се за тия неща. Сещай се да... 127 грама. Знаете, че съм пунктуалист в пропорциите. Хладко мляко. Добрата храна е радост за непцето и бич за стройната фигура. Дори да става дума за домашен любимец. Пробеге новини. Дина гледа Лиза от 5 години. Опитва се да я храни правилно, но признава, че понякога това се оказва много трудна задача. Гледам да й дам по-скоро от кучешката храна, защото от другата много дебелее. Когато яде бокуци или такива сандвичи, всичко й се лепи. Дали един умрял гълъб? Надали. То е кръв. Ма не може ви така, че яде гълъб. То е умрял, Той хубаво е умрял, ама жената гледа куче, не е лешоят. Ма не може ви така, че яде гълъб. То е умрял, Сещам се за един стар вид. Двама се връща едно време, единия казва: я, умрял гълъб, а другия вдигна гълъба къде ме е казал: къде бе? Хуморист? Ма той умрява! Аз се сещам, че времето ни за днес изтича. Гледайте ни в понеделник, когато Байви Брадър Джебили отново ще яхне метлата. Ти на кой се вика с квазимодума, комплексарка с комплексарите, комплексарка с Май, как замириса? Знаеш как замириса, ма? Защото не са къпи. Ние палим митлите и заминаваме, но преди това ще честитим в аванс рождения ден на нашия репортер Илиян Велков, който празнува в неделя. Честито! Янка, честито от мен. Пожелаваме ти голяма торта, от която да изскочат не кой да е, а Беси и Ваня!